Ще видят на камерите, че пуши. Ти се лева, глобе няма пуши. Глупост. Няма това. Ето, на живо се включва Мишо, предава. Вторник вечер отново ще бъде въплатение на УЕФА Шампионска лига. Епични сблъсъци и звезден футбол за най-доброто настроение. Не пропускайте вторник от 22 часа, когато ЦСКА Москва посреща Реал Мадрид по Макс Спорт 2. Манчестър Юнайтед се изправя срещу Валенсия по Макс Спорт 1. А Байер и Аякс ще премерят сили по Лайф А1 БГ. Победителят в Шампионската лига срещу победителят в Лига Европа. Кралете на стария континент. Само един от тях ще триумфира в дербито на Мадрид. Само един ще празнува по улиците на испанската столица. Гледайте Реал Мадрид, Атлетико Мадрид в събота от 21.45 по Макс Спорт 1. Най-добрите отбори в Европа свалиха картите в първия кръг от груповата фаза на УЕФА Шампионска лига. Идва време за затвърждаване на успехи или заличаване на грешки. Гледайте във вторник от 19:55 Ювентус срещу Иън Бойз по Макс Спорт 2 и Хофенхайм срещу Манчестър Сити по Макс Спорт 1. Вторник вечер отново ще бъде въплатение на УЕФА Шампионска лига. Епични сблъсъци и звезден футбол за най-доброто настроение. Не пропускайте вторник от 22 часа, когато ЦСКА Москва посреща. Ей, стига с това едно, е. Думи главата. А1, А2, А3. ЦСКА!